Скъпи приятели на Сираков ТВ, в момента се намираме в местност Старина, която се намира на Тюндова. И тук е ръководителката на клуб номер 3, която ще ни разкаже къде точно се намираме, на колко километра и така. Кажете ми. Намираме се на 57 км от град Пазарджик, по пътя за Белмекен, язовир Белмекен и школата на спортистите. Красотата е много огромна, Балкана, хлад, пенсионерски клуб 3 се веселят и е много приятно. Пожелавам на всички да посетят тази местност, Старина, за да се насладят на природата, на чистия въздух и да изживеят приятни емоции. Благодаря. Добър ден, как се чувствате на тази поляна? Супер, чудесно. Чудесно. Хъпнахте, пинахте и сега почивате. Да. Прекрасно. Зеленина действа. Екстра. Супер. Красива природа. Знаете ли как се казва поляна? Старина. Старина. Да, Старина. Старина. Да. А вие, милички, как се казвате? Ела тукачка. Как? Лилия. В кой клас си, мило? Ще ставам втори. Сега ще си във втори. А ти? Аз съм Николета, ще ставам четвърти клас. Защото? Аз съм Никола и Тръмбосилек. Пиша стихове и детски за вас. Така че, има ли още от ваканцията? Още един месец. И почваме. Добре. Хареса ли ви тук? Да.
Нали? С кой сте тук? С баба? С баба. И... Млада ли е бабата? Кой ви гледа? Не, баба. Защото аз имам внучета колко вас и дядо ги гледа цяло лято. Сега са ми изтървали по една случайност. Благодаря ви много. Бъдете живи и здрави. Thank you.